Здравейте хора, аз съм пак Боян Бончев. Ще ви кажа Багиргия как рисува. Гледайте. Чудесна рисунка. Да, само където има още време да оцветя. Хора, съжалявам за ония видеоклип с дали това любов е. Накрискала малко, се изложих, не знам текста, не знам просто. Но този просто се справи. Това е през март месец. Штъркел на Гнезда на гнездото. Няма да обяснявам как съм го нарисувал. Е последната жица. И е тук. Изобщо не оцветявам старателно. Да, ти да караш рисунката. Трябва да го видя. Ти сега го сети. Ето и рисунката. Не е това. Чакай бе. За сега. Но не си тя цялата. Няма да правя фон. Само да е това. Е това. Не, Ти кафяло. Карай. Ще го оцветя такъв цвят. Жълто. Защото ми харесва. И не може по-бързо от това. Кое? Стай малко за малко. Ай, готово. Рекламите свършиха. Рекламите свършиха. Бомба. Кажи ми бом. Не бе, няма да го спря. Слушаме музичка. Дали това любов е? Още малко ми остана. Ето и нас, които ще завършихме днеска трети клас. Стана ми смешно като Четвърти клас. Стана ми смешно като го чух. Защо? Защото не ми се